Започва пети или шести епизод на Clash Royale, вече не загубих бройката. Голям съм късмисле и преди малко изкарах второ парче за Goblin Warrior и само е да го апдейтна. Само дет нямам пари. Да. Можеш да е X-Ball, де. Можеш ли? Ама не. По-накратко има вече ракета, има много за барбаряни. Айде една атака. Ужас. Пак китайци. Сега сте с китайци, писам от тях. Може би тук са 1 милиард да въпит. Гледай. Букуки половина. Наци хапни се един. Може падна. Може би ще падна. Но не искам да падам. Ето си как пусна вещицата. Идеално пусна вещица. Колко забравях си мила. Баба, как си толкова срещу, бе. Се давам без бой. А бой ще има, да не знам. Какво се дам. Съвсем от хората е са колидат, като си вземат една такова, а си не си го ударил. Всякой барбаряни. Ужас. Аз също не ги използвам. А тя ги се сложа. Бах ти букука. Не. Гатила едното майно. Няма никой на линия в клана ни. Искал съм барбаря, няма никой няма в клана барбаря. Тъй, че още може да влезете в клана. Виждате, че съм бая развит. Събираме се. Много ми шумщо, защото и бомба става го нямам. Или ти още.